Учредиха в София национална гражданска инициатива с искане на Народното събрание да приеме, че съдиите и прокурорите са длъжностни лица и така носят наказателна отговорност за извършените престъпления по служба. Това стана на протест пред сградата на Висшия съдебен съвет. Протестиращите заявиха, че една година писмата им остават без отговор. Има съдии, които пишат направо неистини в съдебни решения. Висшия съдебен съвет като правило отказва да ги разглежда. Явно, когато са намесени чужди интереси и някой посланик поиска да бъде разследван конкретен съдия, тогава разглеждат конкретното дело. А когато става въпрос за български граждани, отказват.